отиваме на едно жестоко местенце. Ще бъде изненада за вас. Ще бъде изненада и за нас, защото не сме ходили. За първи път отиваме много на север. Е, много нависоко е. Има убийствена панорама. Стискайте палци обаче да ни пуснат, защото напоследък всички хотели и резорти са пълни с туристи и външни лица. Много-много не им е приятно. Така че надяваме се да напуснат, да можем да го видим. Ами ние хубаво тръгнахме толкова на север, обаче понеже беше доста импулсивно решението, забравихме, че там е студено и не си взехме дрехи и съвсем случайно по пътя видяхме някакви горнички. Най-якият цвят. Това е моята. Това е сега. Ето какво е, тук е на мишонката. Една арена. Да, арена? Да. Марко. И платихме, чакай, колко платихме? 190 хиляди. Да. Рупия. 190 хиляди рупия. 20 и малко лева. 20. 5. Има няма. За два свитчера. Найс. Вижте където спрат и веднага излизат маймуните. Ето го. Бърза, бърза. Махнаха се от нашата кола. Газ, Джони! По-бързо! Ще изпуснеш храната! По-бързо! О! Джонка! Ами ние спряхме малко пак за дрехи. Защо ли? При едно малко по-сериозно изпреварване. Ха! Така хубаво си излях кафето. Виждате ли за какво става въпрос? Красота! Бях се захапал чашката и понеже 1100 кубика от Дайхацу много върви, като го настъпах, ма така дръпна и всичко си улях. Сега нови дрехи. Не само свитчери, сега ще трябва да търсим тениски или някакви ризи. Ай, шефе. Хапвате ли? А, само да пробват да ми вземат телефона. Не ми се заби, че ще се заби. Ей, Джонка! Дяли от това малко тук? Да. Малко се заби. Той знае ли колко е 90 кг човек? Да, след тук, не ме тествайте, момченца! Не ме тествайте! Пък ти имаш болхи, затова се чешеш. Да се стисна здраво телефона. Че съм бил свидетел как крадат телефони и очила. Влизайте бързо, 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 затваряйте, заключвайте вратата. Какво ще кажеш ти квари да се взех? Същия цвяк да си като гащите. Само е тук малко, където съм се накапал с кафе, нямаше как, нямаха гащи, обаче ризват трепачи. Малко цената тук излезе по-скъпичко, но това е защото за 30 лева. Това е защото е срещу маймуните. Да, за това. И което беше много интересно, че хиксел цената беше една, а за елката, за елката беше друга, защото има малко по-малко материал в нея. Сега, имам още малко кафе. Можем да спираме пак. Ще видим. Времето ще покаже. Няма да караме много бързо. Гледай. Огледалото! Амаха! Вземем тук да не щупи огледалото. Бързо да изчезваме. Това като зомбита са обаче. Гората на зомбитата. Готови ли сте за панорамата? Не, не може да сте готови за такава панорама. Гарантираме ви. Това е може би най уникалната панорама, която съм виждал. Топ 10, ако имам, сигурно ще бъде на първо място. Пригответе си.
Аз не съм виждал. Не топ 10, ами в топ 3 сигурно това ми е на първо място. Шефче, на първо място ли? Ти виждал ли си по-хубава панорама от това? Ясно съм. Тук имате един басейн. Infinity, долу имате друг басейн и след това имате три нива пълно с вода, само че плитки части, пак някаква водна зона с формата на оризови терас. В момента се намираме точно на върха на най-високата част на един хълм и имате 180 градусова панорама, на където и погледнете. Убийствена панорама. И случихме и на хубаво време, макар че, както казах, тук е по-хладничко, стигна 20 градуса. До сега на 20 градуса сигурно не сме били. От 30 и няколко дойдохме на 20 градуса. Това е някакъв нов комплекс, който се казва... Как се казва? Elevate. Да, Elevate Valley. Само на 5 месеца споменаха, че Unbelievable. Мишонка, не мога да спра да снимам. Виждам те. Такова нещо никога не сме виждали. Тогава спри да снимаш, ми го усети. Ето там има една A-frame, така наречените A-frame вилички забелязах.
А това са техните вилички. Мисля, че 16 броя казаха, че имат. Ще се опитаме след това да посетим някоя от тях, да ви ги покажа. И там също имат. От другия край също имат. Наси горенко и чикен for me. Do you have watermelon juice? Yes, certainly. Two times. Ah, without sugar, please. Two watermelon juice without sugar. Yes. And one salmon asam pedas and one chicken nasi goreng. Yes. Thank you very much. И аз продължавам да снимам. Просто архитекта, който е тук, невероятен. Не знам дали е топъл. Пробай. Уфс, да пита дали била топла водата, защото тя има проблем винаги с водата и тук е по-хладно. Съмнявам се да е топла водата. Това не е нашия танцор, той е известен. На него прилича. Не ли? Фризер! Загубиха ни, няма да дойдем повече. Може да не са пуснали нагревателите. Виж, там се слиза надолу. Взимате се една книжчица. Лягате тук, невероятна тишина, не се чуват коли, моторчета. И там имат още вили. Жестока панорама. Искам тук да живеем. Да се местим да живеем тук. Бубсата каза да се местим. Избери с някоя къща. Да си избира къщичка ли? Еми там на... на склона някъде там ми харесва. Ти за тук са по-хубаво. Не знам тук където и да си избереш, всичко е хубаво. Външни джакузита. Да. И в по-ясно време, даже от тук може да видите океана, толкова сме високо. Значи имате абсолютно всичко. Имате планини, вижте какви остри върхове, даже там облаците са го скрили. Имате облаци и мъгли, малко мистична обстановка. Имате невероятните басейни. Имате оризови тераси, се виждат там, имате борови горички, имате палми и океана ви се вижда в хубаво време. Борови няма да са, но някакво широколесна кола. Що ви има и борчета, да? Има борчета, как да няма? Има, мисля, че има борчета. И в ботаническата градина има борчета. Има борчета. Не, слушайте. Има борчета. Трябва да се повери. Балийско борчета. Това са маслените палми. Тези, които също са много готини. От тях добиват маслодайни. Един куп продукти се правят от тях. Ние имаме, между другото, такава точно в нашия парцел, където строим вилата. Виж какъв подарък ми направи мусът. Невероятна химикалка. И стана доста случайно, защото накараха ни да разпишем това, което сме си поръчали за обяд и ни дадоха тази много красива тяхна химикалка, Elevate Pali. И Мишонката се пошегува, няма ли как да се снабдим с такава химикалка и ние да си купим, и то се оказа пък, че те продават. Имат се такива рекламни химикалки, даже вижте каква хубава калъвка. Бокс. И сега си имаме нов химикал, който да се пише сюжетите на видеята. Заповядайте, мадам. Мирише на ново, беше. Не, брат, и аз към такива дръжки.
И както го обещахме, сега ще погледнете, ще погледнем заедно всъщност една от техните вилички. Супер! Това е, нали? Hello. Демо, Немо, това е. Това е любимия ни стил. Всичко е от дърво. Вижте колко уют има, когато има толкова много дърво. И в същото време стои луксозно и дори и съвременно, малко по-модерно. Това е малката вила. Значи тук всъщност това е зад спалнята. Имате външен душ. Огромна спалня. Тематична балийска картина. Имате телевизор, климатик. Мека мебел. Тук работно място. Ей, Харман Кардон. Малко по-стария модел на моята тон колонка. Страхотен звук варят. Банда, тия колонки. Вижте, тук може да поработите с лаптопчето. Меката мебел е супер. И сега... Та-дам! Имате масичка с едно малко басейнче, колкото да се разхладите, и уникалната панорама, която за малко я скрива в момента лошото време, обаче вие видяхте вече какво представлява. Чао! Тук е банята, най-вероятно. Yes! Yes! Това е. Десятката. Абсолютно в десятката от гледна точка на дизайн. Много съчетание на камък, дърво, стъкло. Тук ви е туалетната. Външния душ, две мивки, тази дървена стена съм я виждал доста пъти. За първи път преди много години я видях тук в Бали и много ми харесва как триизмерно стои с различна дебелина летвички и осветено огромно огледало. Отивам, чакай, още тук не съм, не мога да се нарадвам. Душ. А ти? Един е душ. Отиваме горе. И сега се качваме на втория етаж. Аз ще ти направя такъв дизайн. Само ми събери парите. Качваме се горе. Има две легла. Значи за 4 човека прекрасно. Чехлички, списания даже са сложени. И ако някой се интересува, няма комари. Питам. Няма комари. Тук, защото е хладно. Да. Голям бонус без комари. Амиго Сенчикас, такава панорама никога не бях виждал. Вие виждали ли сте такова уникално нещо? Резорта беше зашеметяващ. 700 лева на вечер, обаче. Това е. Хубавите неща са скъпи. Обаче пък смятам, че се заслужава да оцените примерно за няколко дена на една такава невероятна локация. И даже след 2 седмици смятаме да направим една почивка, малко да отидем на север,
да отседнем на нещо подобно. Още не сме решили дали ще бъде там или някъде другаде. Децата са в тип ваканция, защото си местят училището и затова можем да направим някакво подобно упражнение. Сега да се мятаме на въпросите обаче, че доста въпроси сте ми писали. Избрал съм по-интересните от тях. И започваме с въпрос номер 1 от Георги Попов, който между другото ме задавам доста често. Може ли да споделиш малко повече за нивото на здравеопазването в Бали, както и за възможностите за образование на децата на самия остров? Възможностите за образование смятам, че са напълно достатъчни. Както и образованието на, мога да кажа, на едно нормално ниво. Какво значи нормално ниво? Това означава, че има доста интернационални училища. Това са частни училища. Те си имат и местните училища, в които обаче се влиза по-трудно, защото децата трябва да знаят бахаса, индонезийски. Нашите са в частно училище и честно казвам, на мен ми допада повече, отколкото училищата, през които минахме в България. Те изобщо не бяха малко. Защото първо, то е интернационално. Смесено е. Има местни дечица, има деца от Австралия, има от Венецуела, от Германия. Много са разнообразни, което на мен много ми допада, защото по този начин децата първо научават няколко езика. Да, ни говори от време на време испански, даже малко японски, защото имат япончета. И нивото смятам, че е много добре, защото всичко е на английски. Това за мен е едно от най-важните неща. Английски език за децата. Номер едно. Смятам, че това ще бъде най-важното им предимство напред в живота. Да знаят и да имат един добър английски. Математика на английски, отделни часове само по английски, имат си уроци по бахаса. Цялата комуникация протича на английски език. Отделно имат много мероприятия, които са на открито, навън, на двора, гимнастики, йоги, които смятам, че са супер за децата, неща, които ние на времето не сме имали. А за здравеопазването, отново, нивото мога да кажа, че е съвсем прилично, съвсем нормално. Не сме имали кой знае колко взимане, даване, дано и да нямаме, но сега се сещам съвсем скоро, Габката имаше много продължителна кашлица. И ние в крайна сметка решихме да я преслушат. Да отидем да я преслушат гърдичките, да сме сигурни, че няма никакъв проблем. И отидохме в една болница, която ни беше препоръчана. Само че тази болница се намира на 50 минути. От Убуд, тук в Убуд също има болници, но решихме да се доверим на препоръката, да отидем при педиатър, който вече е доказан. И бях много приятно изненадан. Първо, че болницата беше много модерна, беше много чиста, вътре миришеше много приятно, беше страхотно озеленена. Имаше живи дървета, градинки, пълно беше с растения вътре. И най-вече, което ми допадна, беше системата им. Влизаме в болницата, имат си голям паркинг, където те посрещат. Оттам отиваме на рецепция, където се регистрираме. Изчакахме точно около 5 минути, след което ни съпроводиха директно до кабинета на лекарката, който е на втория етаж, защото ние не знаем къде се намира, няма да ходим да се лутаме, както става в България. Бяхме с запазен час и сигурно чакахме, има няма 5 минути. Влезнахме вътре, лекарката си беше местна, обаче имаше перфектен английски език, направи много професионален според мен преглед, както и много добре ни обясни, че няма нищо за притеснение, написани лекарствата, след което слезнахме отново на рецепция и попълнихме една декларация. Декларация, в която ние потвърдихме, че сме окей, наясно сме и че сме окей с цената, която ние знаехме предварително. И след това изчакахме още 2-3 минути, за да ни донесат всички лекарства, които ни бяха изписали. И на всичкото отгоре лекарствата си бяха направили труда, понеже са на индонезийски, да залепят принтирани етикетчета на английски език. Освен това ни обясниха, разбира се, как трябва да бъде приема, но това на мен страшно много ми допадна. Защото в България е съвсем нормално, след като ти изпишат лекарствата, драснат ти ги на рецептата, след това започва да ти обясняват, ама в нашата аптека, в болницата, това и това ги няма, трябва да отидете, може би, ери къде си, и започва едно лутане из целия град, обикаляне на аптеки, докато намерите тези конкретно лекарства, които са ви изписани. Докато тук
Всичко беше много опростено, страхотно обслужване. Обслужване в болница, имате чувство, все едно се намирате в 5-звезден хотел. Съпровождат ви през цялото време, много любезни, много добре облечени медицински сестри или изобщо служители. Така че мога да кажа, че и от здравеопазването, от това, което сме видяли, съм супер доволен. Сега от това, което съм чел вече, за по-сериозни интервенции хората отиват в Сингапур. Какво значи по-сериозни? Това е друг въпрос, но общо взето, ако е някаква наистина много сериозна операция, може би тогава вече по-добрият вариант е да се отиде в Сингапур. Иначе такива порязни рани, някакви други настинки, вирусчета, няма никакъв проблем. Денталните услуги тук също е пълно с фубот. Общо взето във всеки един град има болници, повечето от тях са частни, тези, които са по-хубави, са частни. Ако имате застраховка, разбира се, тя ще покрие някаква част от процедурите. Следващия въпрос е от Радослав Димчев. В какво държиш пари, когато не си ги инвестирал? Ради, парите си ги държа в долари и в рупя. Първо, че цял живот съм получавал долари. Още от времената, в които съм се занимавал с Facebook трафик, включително след това с дропшипинг, дори и в момента всичките ми продукти и услуги са в долари. А в момента и в рупия, защото живея на остров Бали и тук си извършвам плащанията в рупия. Но мога да кажа, че сега след време, виждам, че съм взел едно от най-правилните решения, защото вижте долара, колко е висока стойността му, вижте еврото, какво се случи с него. Така че тогава заложих на долара и не направих грешка. Следващ въпрос. От Мадридиста. Мадридиста. А, от Мадрид, може би. Здравей, Румба, та-та-та-та. Искам да ти попитам дали няма да е по-добре, освен работата на заплата, да се занимавам с още 2-3 неща, които ще ми носят доходи онлайн, или да се съсредоточа само на едно нещо. Първо, най-доброто решение, което може да направите, е да се стоите на работа на заплата и междувременно да започнете някакъв онлайн бизнес. А не да напуснете работа и директно да се метнете в онлайн бизнесите. Защо, когато при положение, че онлайн ви изисква 2-3 часа на ден, вие ще се отказвате от сигурната си заплата? Това е най-сигурният вариант за вас. Останете си на работа, взимайте си заплатата и малко по малко започнете да се интересувате от този онлайн бизнес, от който искате да се занимавате, както и да движите нещата. А вече когато дойде момента, в който вие сте задвижили машината, колелото, правите такива пари, които смятате, че са ви достатъчно да се издържате, тогава вече може да напуснете вашата сигурна работа на заплата и да напълните, да натиснете повече онлайн бизнеса, за да си вдигнете там доходите. Но не съм и фен на другия вариант, в който да се занимаваш с 2-3 неща. Това е като поговорката от два стола на края на земята. Или какво беше, с две дини под мишница. Аз никога не съм можел да го правя, а това е особено трудно и не го препоръчвам за начинаещи. Ако вече сте си развили онлайн бизнеса, първия онлайн бизнес до такава степен, че вие може да аутсорснете, да делегирате права на други хора, които да ви движат основната работа, тогава вече може да започнете втори или трети, по-скоро вече като инвестиция, защото имате повече свободно време. Това, което правя аз в момента, освен онлайн бизнесът си, да се занимавам с недвижими имоти, да се занимавам с инвестиции на фондовата борса. Но като човек, който сега те първа започва, смятам, че най-доброто решение е да се стоите на работа, да се взимате заплатата и да се фокусирате върху едно единствено нещо. Изцяло фокуса там на 100%. Иначе ще се разсейвате. Аз не смятам, че това изобщо е възможно човек да мисли еднакво добре и да движи еднакво добре три проекта. Следващ въпрос от Ники Елиев. Въпросът ми е, страх ли ви от отровните животни в Бали или си ги галите и си играете с тях всеки ден? Бе, баш да ги галим? Не. Там има сухоземни змии, морски змии, паяци, тататата, опасни животни и организми. Знаеш ли, Ники, свиква се. С всичко се свиква. В началото си спомням, когато дойдохме, бях много повече на щрек. Особено, ето тук имаме
покрай къщата, ние граничим с гора, има една пътечка, която излиза на оризови полета много красиви. Всеки ден след обяд отивахме да се разхождаме и сканирах като робот навсякъде. Постоянно си мислих как едва ли не сега ще излезе нещо от храстите, ма сега ще ме охабе, ма сега ще ме ожили, а то не е така. Първо, че се свиква, и второ, това, което съм разбрал от времето, което живея тук, е, че животните, влечугите, дори и насекомите, всички те странят от хората. Нито едно животно или влечуго, и дори и насекомо, пак казвам, не иска да ви направи лошо, да ви охапе или да ви ожили. Ако стане нещо такова, то ще е по-скоро поради някаква човешка грешка, така че не ни притеснява толкова, просто внимаваме доста повече, не пипаме там, където не трябва да се пипа. Да, не знае много добре с анемониите. А дали ще е тук в джунглата или дори в гората в България, и на двете места не бих тръгнал бос, да ти кажа честно, така че няма кой знае каква голяма разлика. Свиква се. Следващ въпрос е от Миглен Балканджиев. Здравей, Румба! Какви са твоите наблюдения след използването на Elipal Titan година по-късно? Наскоро пуснаха и Titan Mini. Така е, вярно е това. Ами, какви са ми наблюденията? Честно казани, почти никакви, защото ако трябва да бъда искрен, не го ползвам. Даже сигурно са ми писали 3-4 пъти от Elipal, за да ми пращат безплатно Titan Mini, обаче го отказвам. Отказвам го, защото не го ползвам, и не го ползвам, защото поради какви причини? Simplicity, най-грубо казано на английски. Защото ми е много по-лесно. Аз инвестирам с Binance. Аз инвестирам с Binance и с eToro. И смятам, че Binance е много сигурна платформа, особено ако имате една добра, стабилна парола, както и ако имате потвърждаване на логването, когато влизате в акаунта си през телефон или през имейл. И в същото време всичко е много улеснено. Всичкото крипто, което имам, си го изтейквам там. И най-вече, че всичко ми е на едно място. Имам Binance карта, чрез която си правя всички разплащания. Не всички, но много разплащания, включително и тук. В eToro също имам крипто. И така реално ми е много по-лесно да не се разконцентрирам. А с Elipal цялата тази процедура по сканиране с телефона, ама на устройството, ама купи от тук, ама прехвърли от едно място на друго, и отделно и Binance, и eToro, и би станала една каша. Отделно с тези пароли имам чувство, че шанса да се загубя някъде паролата на Elipal-а е много голям. И затова в крайна сметка реших да си ползвам Binance, реших да си ползвам eToro и съм го оставил. Ей така, просто, да си стои. Христо Димитров, следващ въпрос. Чудесно е да направиш видео с въпроси и отговори. Моя въпрос най-общо е как преценяваш, че в криптото има стойност, а в злато не. Ако приемем, че преди криптото активните групи бяха 4, кой е правилният подход? Да се опитаме да ги разберем в детайли или да се съсредоточим в 2 или 3 и да избягваме останалите? Първо, никога не съм казал, че в криптото има стойност, а пък в златото не. Сравнението, което направих, беше между инвестиции на фондовата борса в акции, т.е. в компании, или в злато. Защото в компаниите мога да направя един правилен анализ и да се ориентирам къде би била цената в едно по-далечно бъдеще. Казвам по-далечно бъдеще. Докато в златото няма как да го направя този анализ. Криптото също няма как да го направя този анализ. И за мен криптото е една много рискова инвестиция. И в моя нов проект Живота, за който винаги си мечтал, говоря точно за това. Аз първо инвестирам в онлайн бизнес. Онлайн бизнесите са тези, които ми носят кешфлоу, паричните потоци, които ми захранват следващите инвестиции, които са пък в имоти. Нещо, което е една от най-сигурните за мен инвестиции. На трето място са ми инвестициите на фондовата борса. И чак след това имам един малък процент от моето портфолио, което е в крипто. Което за мен е много рискова и ненадежна и волатилна инвестиция, но смятам, че си заслужава едни 5-10% от портфолиото ми да стоят инвестирани в крипто, най-малко поради простата причина,
че криптото може един ден да се окаже много, много, много. Нагоре, може и надолу, де, но въпросът е, че може да бъде много печеливш. Могат да се направят огромни печалби. Чисто от гледна точка, дори на този риск, смятам, че се заслужава, защото могат и заскочат нещата до луната. Но не бих инвестирал изобщо в крипто, ако не бих минал преди това през другите три основни инвестиции. Онлайн бизнесите, имотите и фондовата борса. И не бих препоръчал на абсолютно никой да се опитва да прави пари с крипто шорт-търм инвестиции. По никакъв начин. Особено когато не е развил преди това някакъв сериозен бизнес. Нещо, което страшно много млади хора правят в момента. Пък изобщо няма да говоря за други големи специалисти и разбирачи, които теглят огромни кредити, които ги теглиха даже на най-високите цени и инвестират в крипто. Много ми е интересно в момента как изглеждат техните портфолиа, които между другото никога не са и показвали. Та това е моя подход. Фокусирам се върху едно нещо, онлайн бизнеси. Бам! Нищо друго. След като вече го докарам до едно ниво, в което съм доволен, от това как съм го развил, от това какви пари ми прави, след това бих инвестирал в недвижими имоти. След като съм доволен от инвестициите си в недвижими имоти, направил съм хубави печалби, затворил съм едни сериозни пари там, в нещо физическо, нещо сигурно, което мога да го пипна, след това бих инвестирал на фондовата борса. И после е така, грубо казвам, заради единия кеф, мога да отделя 5-10% от моето портфолио, от моето equity, да инвестирам в криптовалути. Next one! Уу, че дълъг! Мартин Б. Чудесно видео, ето и моят въпрос, Румба. Не смяташ ли, че dollar cost average стратегията е губеща в сравнение с метода на Уорън Бъфет? Метода на Уорън Бъфет е value, инвестирането, в което той чака стойността на един актив да падне възможно най-много и влиза с голяма сума. А именно, вместо да купуваме Apple на всеки 3 месеца при стойност 160, 165, 175 долара, да пасуваме и да купим максимално количество, да речем юли 2022, когато Apple падна на 128 долара. Ти сам си казвал, че за да има максимална печалба е важно да оцелим дъното. Между другото, подобно нещо никога не съм казвал. А точно обратното. Сега ще говорим повече. Примерно, аз така моите дялове на Coca-Cola и Pfizer съм ги взел само в моменти, в които са били подценени. Ако бях прилагал dollar cost average, щеше средната цена да ми е доста по-висока. Аз лично съветвам моите познати, които ни отделят по 5 часа на седмица за инвестиции, да го прилагат, но такива, които разбират, не е ли по-добре да прилагат метода на Buffett. Мен би ме заболяло сърцето да купя Tesla на 1200 долара, примерно, макар да вярвам в компанията. Ако теб те заболява сърцето да инвестираш в Tesla на 1200 долара, значи не вярваш в Tesla. И като казвам, вярваш тук, не става въпрос просто, ей така, да си вярваме, защото не е много симпатична компанията или Илон Мъск, а защото сме се направили правилните анализи и сме видяли, че компанията би струвала много повече за в бъдеще. Така че 1200 долара може да стане много смешна цена след 2-3 години. 1200 долара, говорим, това е цена преди сплита, разбира се. А относно стратегията Dollar Cost Averaging, смятам, че е най-добрата стратегия. И съм убеден в това. Защото ти казваш, ама не е ли по-добре да купим, когато е била най-ниска на 128 долара? Ами Мартински, ти откъде да знаеш кога ще е най-ниско? Нали постоянно говорим за това как няма как да оцелите дъното. Ти изхождаш от гледна точка, от позицията ти в бъдеще. То е много лесно, когато видиш графиката и се върнеш назад и ти кажеш, ама виж тук е била най-ниската точка, ама ти вече си е пропуснал тази най-ниска точка. Ти няма как да знаеш кога е най-ниската. И давам ти конкретен пример. Ами, ако цената е била 175 долара, както казваш, но след това не е паднала на 128, ами се е качила на 200, или на 220, на 230 и никога не падне под 175 или под 165, тогава ти си изпуснал невероятен момент. Ти няма как да знаеш дали тя ще падне. Сега ще ти дам друго стечение на обстоятелствата. Айде да си представим, че Apple е струвал 175 долара. И след това започне да пада надолу и ти си изкарал някакъв невероятен късмет. Невероятен. И си закупил Apple на 130 долара.
Нещо, което е почти невъзможно. Ама да кажем, оцелил си максималното дъно. Да, обаче след това цената е продължила да пада. От 130, отишла е на 120, на 110, на 100, на 90, на 80, на 70. Няма как да знаем. И след това тази цена се е задържала в рамките примерно на 2 години. Или е трябвало 2-3 години на компанията, докато тя достигне обратно тази цена от 175 долара и да кажем след това да се качи и повече. Тоест през този целият период ти ще си на загуба. Докато аз, да, аз ще съм купил на 175 долара. Обаче след това ще съм купил на 160, на 150, на 130, на 100. На 80, на 70, след това когато е тръгнала акцията нагоре, аз отново ще съм купил на 90, на 100, на 110 поради Dollar Cost Averaging. И тогава моята средна цена ще бъде много по-добра от твоята. И даже ще оставя едно видео в описанието под моето видео, искам да го гледате обязателно, в което човека, който снима видеото, дава 3 примера за Dollar Cost Averaging. Направо си е труда, страхотно видео, в което показва защо Dollar Cost Averaging стратегията е толкова добра и защо е толкова добра, включително и когато акциите на компанията падат. По-добре е варианта дори и да падат, отколкото постоянно да се качват. Гледайте видеото. Инвестирането никога не е било толкова лесно до сега, както SeaToro. Направете си профил, ползвайки линкът, който съм дал в описанието на това видео, захранете баланса си само с 50 долара и сте готови да инвестирате в акции, ETF-и, индекси, стоки и криптовалути. Може да ползвате eToro онлайн портфела, за да съхранявате на сигурно място вашето крипто или да го прехвърляте. Последвайте моя профил, за да знаете всеки път, когато направя инвестиция, както и да научите какви са мислите ми и прогнозите за пазарите. Има нещо, което не ви е ясно? Посетете eToro Академията и разгледайте десетките обучителни видеа. Следващ въпрос е от Каучо, относно дропшипинг. Освен личен агент в Китай, откъде другаде може да вземем стока? Защото, както разбрах, AliExpress не е опция вече. Кой каза, че не е опция? Но това го слушам, не знам вече от колко години. AliExpress е най-добрата опция за начинаещи. Най-добрата. Защо е най-добрата ли? Защото ви е най-ефтина. Защото не ви коства абсолютно нищо в началото да пращате от AliExpress. Та, не е най-добрата, да, ще отнеме повече време, докато ви пристигнат продуктите, но тествайте, бе, хора. AliExpress е най-добрият вариант, с който може да тествате дарен продукт и вашата ниша. Направете ни 100 продажби, работейки с AliExpress. С 100 продажби няма да стане кой знае какъв гаф. В смисъл такъв, че едни 10% да кажем от вашите клиенти да имат някакви оплаквания, че поръчките са пристигнали с закъснение. Дайте им някакъв процент отстъпка, извинете се, обяснете, че има проблеми в момента в Китай, знаете за какви проблеми с Ронито. И вече, когато сте видяли, че този продукт има потенциала да бъде успешен, тогава ако искате, затваряйте по-сериозни суми пари, работете с китайски агенти или пък директно през Alibaba. Направете си, брандирайте си собствени продукти, закарайте директно в складове в щатите, да кажем 1000 бройки и ги продавайте оттам директно. Но нали ви е ясно, че за да го направите в началото това нещо, първо ще ви трябват доста пари да затворите в тази стока и не на последно място е рискът, който поемате, защото вие не знаете дали ще може да го продадете този продукт. Затова казвам, направете си тестовете в началото през AliExpress, въпреки че са по-бавни поръчките и след като видите кой продукт се продава добре и има тракшън, тогава вече действайте през Alibaba или агент. Теодора Павлова. Аз от дълго време имам желание да си закупя жилище, най-вероятно ще ми е необходим заем другата година, защото ще се строи 2 години и половина, обаче сега съм в дилема първо за цените и второ за лихвите по ипотеките. Какъв съвет би ми дал сега, днес? Ами Теди, какъв съвет да ти дам? Имам познати в момента, които теглят кредити, а също така и работя с хора, които теглят ипотечни кредити от България, за да инвестират в Бали, в вили в Бали. Тези кредити те ги взимат на лихви около 2,5-3% към днешна дата. 2,5-3% при положение, че имате инфлация в цял свят от порядъка на поне едни 8-10%. При положение дори, че в България при тази ниска възвръщаемост на инвестициите в недвижими имоти
тя ви е, да кажем, 4-5-6%. За Бали изобщо няма да говорим, двойно по-високо. Така че 2,5-3% на мен лично ми се виждат като подарени пари. Това не би ме притеснило по никакъв начин. Сега, ако лихвите са вече 4-5%, това е съвсем друг въпрос, но не смятам, че това би се случило в България. Или поне не скоро. И следващ, 10-ти, последен въпрос. От Павел Мартинов. Здрасти, Румба, поздравление за видеята, които правиш за аудиторията си. Въпросът ми е, ако сега се върнеш назад във времето и трябва да започнеш всичко от начало, без капитал, но имаш всички тези знания натрупани през годините, би ли предприел същите действия отново? Ако отговорът е днес, какво тогава би се захванал? Страхотен въпрос. Павка, супер въпрос. Знаеш ли защо е супер? Защото аз съм си го задавал. И съм си мислил, и то даже сравнително скоро. И истината е, че не бих направил нищо различно. Не знам. В смисъл такъв, дали може би и късмет е било, дали просто имам някаква дарба в взимането на сравнително по-правилни решения, дали е било късмет, но наистина дори от гледна точка на в момента, в който се намирам, ако се върна, не бих променил абсолютно нищо. С тази разлика, пак бих направил същите стъпки, с тази разлика, че с тези знания бих постигнал това, което съм постигнал в момента, сигурно два пъти по-бързо. Ако се върнем, особено силно това важи за дропшипинга. Защото първата година, в която дропшипинга ми правеше най-високите обороти, аз знаех много основни, много бейсик неща. Точно първите месеци с тези големи обороти, които съм правил, аз бях заложил само на една Facebook реклама. На нищо останало. Изобщо нямах cross sales, нямах up sales, down sales, нямах хубав funnel, не съм пращал почти никакви имейли, месенджери, тогава нямаше и SMS-и. Ако всички тези знания ги имах тогава и използвах тези методи, аз щях да правя вместо 1 милион долара оборот, да кажем, който съм направил от периода, който съм се движил от дропшипинга, аз щях да направя поне 3-4 милиона долара, даже може би и повече. 3-4-5 пъти по-високи обороти щях да правя. И оттам нататък това пък щеше да доведе до много повече инвестиции в недвижими имоти и много по-ранното ми преместване на остров Бали, нещо, което от години искам да направя. Но не, стъпките биха били същите. Онлайн бизнеси, говорих вече по този въпрос и в новия ми проект живота, за който винаги съм мечтал, онлайн бизнесите, недвижимите имоти, нещо, което през годините съм правил, дори и да исках, нямаше как да инвестирам повече, защото вкарвах почти всичките си ресурси и след това инвестициите на фондовата борса. Нито бих започнал да правя по-рано инвестиции на фондовата борса, защото не смятам, че има нужда да се правят такива, ако не си готов и ако не си се развил преди това другите бизнеси, онлайна и недвижимите имоти. Така че не съжалявам в никакъв случай за абсолютно нищо, просто както казах, малко по-бързичко щях да постигна нещата, които съм искал. Еми банда, това беше за днешното видео. Надявам се да ви е било полезно най-вече, да ви е харесало, ако е така, не забравяйте да ударите един лайк, абонирайте се за канала и ще се видим, има няма, след 7 дена. Чао! Хей банда, ако ви харесват видеята, може да подкрепите развитието на канала, като ползвате линковете в описанието или ако станете част от моя клуб. Така ще се присъедините към други будни и предприемчиви хора и ще имате ексклузивен достъп до видеята на моя сайт, големи отстъпки от всичките ми продукти, възможност за бъдещо партньорство в новите ми инвестиционни проекти, ще имате директен достъп до мен в Discord сървъра ми, както и възможността да отседнете напълно безплатно за 4 нощувки във вилата ми в Бали.